който е собственик на Тандер корпорация, но се наложи да пътува в чужбина и се извинява, че не може да присъства днес. Но ме помоли да кажа няколко думи от името на корпорацията по цяло. Първо искам да ви благодаря на всички, които ни уважихте днес, този хубав празничен ден. И заедно да открием един нов стар шоурум, защото това е бил шоурум на Greypole, който е бил много успешен и ние ще направим всичко възможно да бъде още по-успешен за напред. Искам да благодаря специално на колегите от Greypole, които повече от 2 години ни възлагат доверието си и се надявам да сме го оправдали, ако не на 100%, поне на 90%. И да. Така, също искам да кажа, че ние също инвестирахме голямо доверие в марката. За размера на бизнеса, който в момента не сме инвестирали малко, и имаме така надеждите и вярваме, че с подкрепата на колегите от Байк ще успеем да се оправдат нашите инвестиции и да получим едно развитие за двете компании, което очакваме. Последните месеци бяха така трудни за марката, най-вече от към моделна гама. Но имаме и уверение от тях също така, че съвсем скоро ще се похвалим с няколко месеца с едни модерни, висококачествени SUV автомобили и нови пикап автомобили. Но също казвам, не на последно място, пожелавам успех на колегите, които имат ангажимента и че те да отговарят за Greypole от името на Тандер корпорация. Благодаря.